САЩ, 1994 година. Световното първенство по футбол. И България не просто участва. България мечтае. България побеждава. Побеждаваме Аржентина. Минаваме през Мексико. Събаряме действащите световни шампиони Германия и стигаме до полуфинал. 1994 година цяла България е навън, по площади, пред телевизори, със сълзи в очите, от щастие. Това не беше просто спорт. Това беше национална гордост. Тук е щастливия баща. Добре дошъл. Цяла България ви гледа в момента. Първите думи за народа, който ви чакаше с такова напрежение, с такава радост. Ето, чувате посрещането. Вашите две дъщери бяха най-нетърпеливи. Естествено, много съм радостен, тъй като заминахме 24-ти, пък се дойдохме 4-ти. Националният отбор се превърна в легенда. Стоичков, Лечков, Костадинов, Пенев. Децата започнаха да ритат с мечти. Хората говореха с увереност. Важното е, че няма сини и червени, има България, да живее България. Това, което направиха нашите, не мога да направим никога политиците. Благодаря. Една малка страна с голямо сърце. Тогава разбрахме какво значи заедно да вярваме. И как футболът може да повдигне нацията. Мислиш ли, че тези успехи могат да се повторят? Сподели в коментарите и последвай ме за още истории, които ни свързват. Аз съм Илея Нова и това е нашата памет. Нашата сила.